Този запис е посветен на нашия личен бранд и съответно философията на личния ни бранд. Месец март 2017 година е посветен на обучението на стартиращи бизнеси, съответно на момчетата и момичетата, които искат да развиват уменията си не просто в областта на дизайна и в областта на бизнеса, а в областта на успешното брандиране. Когато говорим за брандиране, имаме предвид стратегии. И да не забравяме, в есенцията на стратегиите всъщност е емоционалното послание, емоционалната интеракция. Имаме два плана на емоционална интеракция. Единия план, това е вътрешната ни интеракция, емоционално, как ние релираме със собствения си бранд. Независимо дали това е клиентски бранд или е бранд на екипа, или е нашия личен бранд. Но второто ниво е вече външната област, това е областта на комуникирането, нека да кажем, това е външния пласт на комуникиране, на емоционалната стойност и съответно това е емоционалното стратегиране, това е стратегията на емоционалните интеракции с пазара и съответно с обществото, с пазарната ниша, с нашите клиенти. Повечето от нас погрешно мислят, че пазарното брандиране е всъщност нашето налагане на нашата марка на пазара. Но всъщност нашето налагане на нашата марка на пазара е функция на емоционалната стойност и на емоционалната интеракция на пазарно представения ни бранд. И това е функция на личната ни емоционална интеракция, т.е. как ние вътре в себе си, като индивиди, като личности в този екип, всъщност комуникираме. И всъщност какви са емоциите ни? Ако емоциите ни са слаби или лоши, тогава това означава слаба стойност или негативна стойност на тази емоционална интеракция. Оттам бранда е слаб, неубедителен, той се самофорсира, но практически не означава нищо. Да, можем да налагаме някакъв вид визия, можем да налагаме някакъв вид цветове, послания и можем да налагаме определено лого, визуална идентичност, но всъщност пазара не се интересува от това. Не само това, той може да реагира с неприязан на това, което ние му налагаме. Така че истинската стойност е емоционалната стойност. И истинската емоционална стойност на това, което правим на пазара, в обществото, сред публиката, пред публиката, всъщност е функция на нашата вътрешна емоционална стойност. Така че, ако имаме нещо, по което да работим, то е наистина по вътрешното си самочувствие. И така, след това интро, все пак искам да кажа, че всеки един от нас е Certified Original, т.е. ние сме сертифицирани. По происход, ние вече сме сертифицирани. Не е необходимо някой да ни слага своя бранд, не е необходимо някой да ни прави достъпни, подходящи, някой да ни одобрява за матрицата, за да сме одобрени. Вие вече сте одобрени и това ми е молбата, особено тези от вас, които се чувствате несигурни, не сте родени на правилното място, от правилните родители, не сте отраснали в правилното градче или в правилния квартал, или не сте учили в правилното учебно заведение. Това всичко не е вярно. Тоест, да, може би не носите бранда на известно учебно заведение или на голям град или на велик род, но това не бива да бъде спънка. Вие сте сертифицирани оригинали. Това би трябвало да бъде философията на личния ми брандинг. Не казвам, че става веднага, не става за един миг. Аз също работя от години. Я се Никол, се казвам за тези, които не знаят. И съответно това е философия, която не просто да развиваме вътрешно, а това е философия, според която да развиваме ежедневните си постъпки, ежедневните си интеракции. Това са интеракциите с околните, не просто с клиентите и не просто с колегите в училище, в университета, в open office или съответно на бюрото, на което работим заедно. Това е философия, като да развиваме наистина на всички нива. И това е нещо, което трябва да го има в SMS-ите ни, в Facebook месенджера, в писмата ни, в начина, по който вдигаме телефона, по който заговаряме непознати. Тази вътрешна философия, че аз съм сертифициран, че по происход вече съм оригинал и че съм окей, и че нямам нужда от външно сертифициране, нямам нужда от външно одобрение. Това е есенциалното. Есенциалното като нагласа е есенциалното, което имаме да развиваме. Окей, така. Само след миг продължаваме с четири основни начина, по които е добре да се брандираме.
стария лошия брандинг и новия добрия. Чичинг! Ето ни отново. Минаха нашите няколко секунди и чичинг. Начинът, по който възприемаме обикновено себе си, е ограничен. И е много интересно, защото се оказва, че ограничения начин всъщност е отново щампа. И той е щампован. Това са щамповани стереотипи, точно както щампите на този бик или на тази решима крава, която виждате на корицата. Тоест, ние можем да сме такива, можем и да не сме такива, но сме решили какви сме само защото някой вече ни е щамповал. Обаче, ако един човек ни е щамповал, можем да знаем кой, може да не знаем. Ако един човек ни е брандирал с неговото мнение за нас, ако изобщо е вярно, че това се е случило, не забравяйте, че после ние сме тези, които се брандираме отново и отново. Ние сме тези, които се щамповаме с ниското си самочувствие, с негативизма си. И това не са просто ниско самочувствие и негативизъм насочени навън. Те са ниско самочувствие и негативизъм насочени към нас самите. Обикновено, ние сме приели концепцията, че не сме оригинални, че не сме смислени, не сме полезни, не сме стойностни. И има 4 отпечатъка от щемпела, от печата, 4 бранда, които ние носим обикновено до края на живота си. И ако не ни срещне някой като ясен, и ако не се занимава с нас активно, това може да са поражения на психиката ни, буквално да живеем като усъкътени, да живеем като непълноценни човешки същества. И всяко нещо, което правим, независимо дали правим копирайт, дали правим дрехи, дали правим интериори, дали правим някакъв вид електронен софтуер, софтуер, апликации за смартфони, каквото и да правите, биотехнологии, ние носим тази ограниченост. Това е като програма, като чип, като имплант. Това е парче код, който ни прави негодни. Така че аз ще ви помоля да внимавате за такъв тип парчета код, защото те са инсталирани в нашата психична програма. И съответно те ни пречат. Пречат ни да правим нещо смислено, пречат ни да правим добрите дизайни, добрите реклами. Ние имаме ниско самочувствие и това се личи. Във всичко, което пишем, във всичко, което говорим, в радиопредаванията ни, в телевизионните ни излъчвания, в рекламите ни. Това се личи дори сред най-известните хора на телевизионен екран. И така, предлагам ви да разберем заедно кои са 4-те етикета или 4-те щемпела, които ни пречат да сме оригинални, да се чувстваме вече сертифицирани. И естествено, вие може да ги назовете свободно, при вас може да са в някакъв вид промяна, итерация, широка или тясна синонимия. Намерете при вас на какво съответстват, но ще ви кажа отдолу нагоре. Беден, нещастен, паднал или пропаднал, грешен е синоним на това, и затворник. Затворник в смисъл на несвободен. И така, усещането, че няма достатъчно, това означава беден съм. Няма за мен, няма изобилие, няма благоденствие, живеем в строго ограничено общество, парите са на тези, които си ги вземе, парите са само за избраните или парите са само за мафиотите. Окей, след това нещастен. Трудно е, каквото и да си говорим, парите не достигат, съответно, знаеш, винаги си прецакан. Ето това е концепцията на нещастието. Ние сме белязани, буквално, белязани от тези жигосвания, че сме бедни и че сме нещастни. И следващото е, че сме грешни. Грешни сме, ние сме пропаднали, ние сме се провалили, ние не правим това, което трябва, не изпълняваме мисията си. Може да е така. Може да имаме доказателствата за това, че сме бедни или че сме нещастни, или че има основание за бедност и нещастие и да смятаме, че сме грешници. Но това са етикети, това са белязани знаци върху нас, които ни усъкътяват и които ни пречат, усъкътяват съществуването и успеха ни. И последното, че те ни потискат, че ние сме притиснати, че някой ни налага и че ние сме принудени. Така, кой би следвало да бъде нашия естествен, одобрен от природата или одобрен от Вселената, одобрен от Божественото бранд? Много е важно това да е вътрешния ни бранд и да работим по вътрешното си самочувствие, защото всъщност това е нашия бранд. Не как са ни щамповали в течение на живота ни, не как са ни щамповали в училище, в семейството, на улицата, в квартала, в страната ни, на нашия роден език, докато изучаваме литература,
или докато изучаваме точни науки или хуманитарни науки, докато изучаваме собствената си история, която е изпълнена естествено с робство, кръвопролития, мизерия, потисничество. Нашия личен бранд следва да бъде развиван, защото той е естествен, но в течение на годините ние сме го изгубили. Изгубили сме му истинското звучене. И оттам нататък то, когато не звучи в нас, няма как да звучи в това, което говорим, това, което споделяме с другите и това, което вършим. Ако ще да правим реклами за мултинационални компании или многомилиардни бизнеси. И така, кой е правилният бранд? Кой е правилният отпечатък? Кое е правилното белязване? Значи, по природа ти си богат. По рождение ти си богата. Това, което имаш да правиш, чисто психологически, да се върнеш към това ниво на богатството, да се усещаш богата, да се усещаш богат и съответно да се държиш като такъв. Може да ти отнеме ден, просто да промениш нагласата си, но може да ти отнеме, буквално като на фитнес, дисциплината може да ти отнеме месеци, години. Началото може да изглежда зле или да не изглежда както искаш. Знаете, в течение на времето, само ако регулярно се занимаваме, ако имаме правилната нагласа, ние вече може да влезем във форма. По същия начин и с белязването, с брандирането. Влизаме от беден към богат. Следващия, нещастен, става щастлив. И всъщност не става, а обратно. Ние махаме бранда или изтриваме татуировката. Махаме жигосаното. И се оказва, че не е вярно, че сме нещастни и че този свят е нещастен. А ние сме щастливи по природа, ние сме щастливи по рождение. Съответно, от грешни, ние махаме дамгата, дамгосването на грешниците. Окей? И изведнъж се оказва, че няма нужда да живеем като грешници. Няма нужда това да е единствения стълб на празната асфалтова площадка, в която ще се забием, защото не спираме да гледаме натам. Няма нужда това да е фаталния магнит, от който и от чието магнетично привличане няма изход. Това не е задължително нашата съдба. Напротив, ние няма нужда да живеем като грешници, няма нужда да се забиваме в грешките си, в грешките на другите и в греха. Можем да махнем тази дъмга, можем да махнем тази програма и вместо да катастрофираме, да останем свободни и да живеем правени, свободни от грях, свободни от падението ни съответно. Няма нужда да живеем като грешници. Нашия бранд може да бъде естествения бранд на праведността. Ние не живеем по задължение, а живеем щастливо в богатство дълга си. Тоест, нашето призвание е да бъдем правени и нашата праведност е да живеем призванието си. Да имаме смисъла на живота си ежедневно, а не да се напълваме, не да имитираме и да знаем, че всички сме грешни и няма какво да робим, нали, за кирилеви и ризи, защото те веднага ще излязат, заедно с скелетите в гардероба. И последно, истинският ни, правдивият ни бранд е не на несвободни на затворници, а аз съм свободен. Ти по рождение си свободен. Ти си свободна душа, ти си свободен интелект и свободен дух. Да, може да си в тялото, но дори бих ти казал, не, ти дори не си затворен в тялото. Ти си и в тялото. Но в момента, в който загледаш небето, ти си в небето. В момента, в който се заслушаш в музиката, ти ставаш безкрайен като музиката. В момента, в който потънеш в картината, в езерото, в морето, в снежните склонове, ти ставаш тях. Тоест, всеки от нас е свободен във всяка една минута. Дори да си в затвора, в момента, в който се загледаш през прозореца, през решетките, ти вече се сливаш със свободата. А ако нямаш дори прозорец, само като затвориш очи, ти можеш да се пренесеш навсякъде. И така, всеки от нас е роден свободен. Махни белега на несвободността, на затворничеството и започни да развиваш истинския си отпечатък. Защото по рождение ти си не просто сертифициран оригинал, ти си оригинално свободен. По произход ти си свободен. И така, ето ги четирите пласта на този бранд. Личният ти бранд, брандът ти по рождение, брандът ти като дух, който е роден в това тяло. Можеш да кажеш дух, ум, съзнание и съответно физическо присъствие, материално присъствие. Ти си свободен отзад напред. Ти си праведен, естествено свободен, естествено праведен, по природа, по происход. Ти си щастлив, по призвание, по происход, по съдба и по предназначение. И ти си богат. В богата държава, на богата планета, на богат пазар. И така, личният ти бранд, това е нещо, което ти мислиш за себе си. Това е името ти. Това е начинът, по който виждаш външния си вид, начинът, по който се наблюдаваш в огледалото, начинът, по който си гледаш селфито.
ти имаш отново и отново да възприемаш себе си като отдолу нагоре, от нормалния ред, богат, щастлив, праведен, свободен. Свободна, праведна, щастлива, богата. И така, живеете в богат свят, в щастлив свят, в свят, в който хората са естествено праведни и правят правилните неща, държат се пълноценно, това е свят на добра воля, на съчувствие, на съдействие, това е свят, в който всички искат най-доброто и той може да бъде много добър и може да бъде още по-добър от много доброто и може да бъде най-доброто си и оттам да започне на ново ниво. Той е свят абсолютно свободен да бъде съвършен, както и вие, тези, които слушате и участвате в това микрообучение. И така, вие не просто сте сертифицирани оригинали, вие сте бестселерите на света. Окей? Това би трябвало да бъде новата ви нагласа. Това би трябвало да бъде вашия вътрешен личен бранд. И така, вътрешната емоционална комуникация определя външната комуникация, която е затворена в графика, в лого, в копирайт, в послание. Но истинската ви нагласа е на бестселър, на естествен оригинал и съответно вашия личен бранд ще дава качество. Развивайте вътрешното си качество на характера, на убежденията си, на нагласите си. Развивайте характера на общуването си. Правете го все по-добро и ще се изразявате все по-добре. В началото може да ви е трудно, но не забравяйте, това е фитнес. И така, усъвършенствайте името си, личния си бранд като характер, като поведение, като качество, като умения и постепенно всички брандове, които ще правите, ще се напълват с тези качества. Вашите стари лоши брандове бяха бедност, нещастие, падение и съответно затворничество. Сега новите ви са богатство, щастие, праведност, свобода. Те са естествени за вас и всеки, който се докосне до вашия бранд, до вашата стока, до вашите услуги, ще усеща тази вътрешна комуникация. Когато вие имате естествената емоция, тогава всичко вече ще бъде наред. И хората ще се свързват точно през тяхната естествена емоция. Вие ще им носите това внушение и ще бъдете една общност. Това е и смисъла на успешното ви брандиране. Вие ще вдигате самочувствието на своите партньори, клиенти, колеги и те обратно ще връщат към вас. И така, нагоре и нагоре по една възходяща спирала на естествено съвършения брандинг на всички нас. Пожелавам ви да станете бестселери. Аз съм Ясен Николов и намерете останалите части на това обучение. Закупете участие, ако не сте били на семинара ни в Арена Диседика. Това са 4 часа и половина съвършен, изключително важен, дълбок материал. Намерете начин да развивате своя личен брандинг и екипния си брандинг. С вас съм 100% ще успеем.